Орфей е бил почитан като учител, лечител, певец, поет, жрец и цар. Той е имал негово учение, което се е наричало орфеизъм, с много последователи. Знае се в целия свят, че с неговите песни той успявал да покори сърцата на всички хора и богове. Животните му лежели в краката и го слушали докато свири и пее. Следвали го навсякъде, след като засвирил на неговата златна лира. Негов образ има почти в целия свят на много керамични съдове и легендите са много за този прочут тракиец. Ние сме направили негова скулптура от бронз, която е поставена на постамент от дъб и е с табелка и описание за него. Специално този е един от лимитираната серия и е посребрен. Принасянето е улеснено с специално изработена дървена кутия за него. Подходящ за подарък по специални поводи за фирми и наши близки, като с него искаме да им пожелаем да пребъдат с вярата си, с действията си и целите, които следват, както Орфей ги е следвал с музика в сърцето и душата и е давал на хората вяра, знание и любов. Ако и вие искате да зарадвате някой с тази уникална скулптура, свържете се с консултант на Treasure, за да ви го достави на място.